Започваме презентация на една от новите къщи, номер 10, които са втора фаза. Тя е обзаведена, другите съседните не са. Тук е с малко по-нови мебели и малко по-различно завещание. Антре. Тук влизаме, хол с просторен хол с кухня. Камина. И хубава мебелировка, огромна кухня, хубави мебели. Ето, виждате, че тук стълбищата са гранитени, баня. Имайте предвид, че от необзаведените къщи могат да станат още по-хубави. При желание. После ще тазвам до подземния етаж. Първо ще видим спалните на горния етаж. Вдясно е първата баня с биде, хубави плочки, душкабина. Ето насреща е първата спалня, също интересни мебели, по-модерна, личи си, че е обзавеждана впоследствие. Изход от тази спалня, изход към една тераска. Малка, която е обща за двете спални, с гледка море. И сега отиваме да видим другите две спални. Те е втората спалня, която излиза на същата тераса. Прекрасна голяма спалня. Климатик. И третата спалня. Достатъчно за едно голямо семейство, като се има предвид, че в хола също има място за спане. Плюс сега ще лезем да видим подземния етаж, където може да се направи нещо доста интересно. Само да покажа и другата тераса. Ето я. Супер клетка. Времето е прекрасно днес. Ето клетки към другите къщички. Само да покажа голям гардероб, вграден. Надявам се да се види по цялата стена. И тази имаше баня. Слизаме в партера, защото там има още 40 квадрата, които искам да ви покажа. Така, малко по-бързо слизаме, за да не е скучно. Ето, подземието. Тук е бойлерното. Всяка една къща е с слънчеви батерии. Лятото почти не се налага пускането на бойлер. Това е огромен бойлер. Тук отляво е подсобищно пространство. И тук е отново това помещение подземно, което може да има много различни функции от фитнес. Има пак, както на големия клип бях показал, има канализация, има възможност да се направи в ъгъла сауна, душка, нали, да се бар може да се направи тук. Билярдна, винарна, още е много идеи мога да са. Детска стая, аз понеже имам деца, за мен е. Това е една от опциите, са направена хубава детска стая. Така. Това беше преглед на 10-та къща.